Пробивах се. Аз съм моята БГ. Сега ще ви покажа как да си изтеглите мод за GTA San Andreas. Така влизате в Google и пишете ето това, сега ще го напиша. Его www.gta.com. Отиваме първото. И къде на Сан Андреас. Ако искате да е на Сан Андреас или на GTA 4, на вас детски работи. И си избирате тук Cars, Bikes, детски работи. Аз ще си избера Skins. Animals. Аз ще сложа някакво животно, защото те най-много ма кефят за животни. Какво? Годзила ли има само? От какво стана? Майката. Ако се чува, може, това не е моя проблем, аз съм с слушалки. Защото тук майка ми, баща ми тук играят по чек. Пусна някаква музика за кичек. И затова, иначе няма. Но по-тихо щях много цяло. Animals. Окей, само Годзила ли има? Ма само Годзила има. Аз опитах преди малко и това да такова, ама не ми стана. Skin Packs. Humans and humanoids. Но тупило. Дали някой ще се изтегли някакъв такъв майко. Monsters. Едно съвременно, да. Кое е това? Мафия. Супергерой 4. Стендурките нинджа само. Ами, значи няма си стегли скина. Ще си стегля Cars. Така ви казах какви искате. Аз избера Алфа Ромео. Не, чакам малко. Да, между другото Алфа Ромео. Том кефи. Това майко, ще го взям. Ще ги взям. Ако съм с такош в мултиплеер, ако игра, ще направо ще ги мина. Това се каза яко Алфа Ромео, направо.
Не, смятай, ама. Ой, това ще има нещо. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Няма съборник. Click here to start the download. Трябва да натиснете. И ще го целя от първия път. О! С някакъв хакер. И се чакам да ми се стегли. Умирай, тъпанар така. Ама... Умрях. И сега е готово. Готово е. Лошо е в това приложение. Чакайте да ми се заради и ще ви излезе ето това. И избирате каква кола искате за знамените. Или аз как? Абе, да. Но папа ме зарежда. Много. Про. Ето. Инферно. И после install. И finish. И ви е готово. И това беше от мен. Ари, чао хора. Може да правя още клипове, но не всеки ден. Чао.